И накрая репортаж за една жена, която победи много мъже в необикновено състезание. 39-годишна рентгенова лаборантка разби мъжката конкуренция и взе приза за най-добро домашно вино на престижния конкурс в Асеновград. За първи път жена грабва отличието. Това е и първото вино, което Стефка Накиева произвежда в живота си. Никога до този момент призът в Асеновград не е даван на друго вино, освен на Маврут. И тук идва другото, което се случва за първи път. Авторитетното жури от професори-енолози дават приза за Каберне. Това и другите съвпадения за първи път натъжили конкуренцията. А на този конкурс по традиция участват десетки утвърдени винари с опит и самочувствие. Стефка Накиева погледнала набързо в очите им, докато получавала своето буре за награда и открила смесица от чувства. Очудване и завист някъде, че може една жена да направи хубаво вино и да ги победи всички. Едно леко рамо на рентгеновата лаборантка за виното шампион дал нейният свекър, който е агроном. Той помогнал да прибере добро грозде от семейното лозе. Стефка вече гледа далеч напред. Тя е започнала да изгражда малка винарна и ще кандидатства за субсидии по програмата Млад фермер.